В Деня на народните будители 1 ноември културни институции в цялата страна ще затворят символично вратите си в знак на протест срещу ниските заплати. Отиваме в Бургас. Цеца Алексова е там, която е с представители на сектор култура. За какво настояват, Цеци? Подробностите очакваме да чуем от теб. И честит празник, разбира се. Честит празник, Лори. До мен са част от представителите на културните институции в Бургас. Започвам с Петю Лазаров, който ще ни каже първо честит празник. И след това защо днес излязохте? За какво настоявате? Какви са проблемите в сферата на културата у нас? Ами, проблемите в културата са предимно в за пореден път ниският бюджет, който е 0,4% от брутния вътрешен продукт. Министерство на културата е с най-ниският бюджет и като направя една ретроспекция, може би това е най-ниският процент, който е даван за култура за от много отдавна. За какъв процент настоявате днес? Настоява се за 1%. За да може да има достойно заплащане на колегите в целия сектор култура. Пламена Кирова е също до мен. Тя е представител на музея в Бургас. Госпожо Кирова, кажете ми, става въпрос за заплащане. Какви са заплатите към момента в вашата структура и каква е тази заплата, за която днес настоявате по време на този протест? Първо, честит празник. Денят не е случайно избран. Недостатъчни са. Парите са недостатъчни. 8% увеличение, което се случи в музеите, отдавна е изядено от инфлацията. Моята заплата основна с увеличението към момента е 1400 лева. 1400 лева е заплата на главен уредник. Основна. Слава Богу, имаме трудов стаж, който също оказва едно прилично влияние, да не кажа добро, защото не е такова. Но искам да обърна внимание, че в цялата сфера на културата работят, освен дами, има и мъже. И тъй като съм част от етнографския музей, така прието е да се смята, че мъжът е този, който носи по-голямата сума в семейството. Ами представете си семейство, в което мъжът работи в музея. С колко високо вдигната глава този човек се прибира в къщи, знаеки каква е заплатата, която получава. Настояването ви за каква сума е, за да може този ваш колега хипотетично да се върне в къщи с гордо вдигнато чело и той да бъде наистина главата на семейството? Извинявам се, че се засмях, но нека да започнем, примерно, с едно изравняване с учителските заплати. Петю Лазаров спомена за 1% увеличение на за културата, което искаме. Това се иска от години насам. И не го получаваме. И все по-надолу, и все по-надолу. Да, можем без театри, можем без опера, можем без музеи, но децата днес почиват. Знаете ли, че вчера през музеите минаха немалък брой баби, дядовци, родители, които си доведоха децата при нас, защото просто няма къде другаде да ги заведат. Вие да не се представите от коя структура сте и на вас честит празник? Да, честит празник. Аз съм Радостина Василева от регионална библиотека Бургас и в подкрепа на всичко, което колегите ми казаха, ние искаме 50% увеличение на стандарта за библиотечно-библиографско обслужване, което ще увеличи както заплатите на най-низките заплати на регистратори и техници, така и на всички библиотекари, нали, съответно бакалаври, магистри с докторски степени, заплатите на... Цифра ми кажете. Не мога да... Видях в тези искания около 2000 лева месечно. Да, подкрепяме това искане. И само като информация да кажа, че заплатите на небиблиотекарите, техници и регистратори ще стигнат минималната работна от новата от януари месец, което също е, нали, как да ви кажа, смешно в, нали, за хора, които работят в културни институти.
работят. Важно е да кажем, че тук към тази част от културните дейци, които са в момента нашият пряк ефир, в 12 ще се включат техните колеги и от музея, и от регионалната библиотека. Така че ние оставаме тук и ще проследим протеста на дейците на културата в Бургас днес на 1 ноември, Деня на будителите. Да, благодарим ти, Цеци, за тази информация. Ще те гледаме в